Здравейте и добре дошли в регионалната библиотека. По един страхотен повод започва последния месец на годината и с това дъждовно време пък библиотеката стана едно цветно място. Поздравявам ви от името на кмета Живко Тодоров, защото мисля много рядко са подобни изложби в Стара Загора и ние много ги ценим. Вярвам, че тази изложба ще провокира много, ще има размисли и много млади хора ще влязат в фоайето на библиотеката. Пожелавам успех на изложбата и на всички творци, винаги сте добре дошли. Е просто да направим един преглед на това, какво се е случило последните 5 години. И човек, така като разгледа изложбата, може да придобие представа, да види колко интересни автори има на различна възраст. Има някои съвсем млади, други са доста по-възрастни. И има най-различни стилове, най-различни истории се разказват от съвсем детски истории до съвсем за възрастни. Забелязал съм за изложбите на комикси, каквито не се срещат много ден, но едно от най-хубавите им качества е, че те са много приятни за гледане. Има ужасно много картинки и може да се гледа и с часове и човек да му е интересно. Това е от мен. Благодаря ви, че сте тук. Почнах да си едно намерение да провокираме интерес у хората, у авторите, у издателите, интерес към тази форма на разказ, защото тя е специфична форма, която дава на авторите, въобще на литература или изкуство, един начин за израз и за изказване на това, което ги вълнува, който е различен от всичко останало и е полезно да съществува изобщо, защото той се различава от нормалната самописана литература, различава се от илюстрацията, различава се от киното, от анимацията, от всичко. Това е просто съвсем друг начин и могат да бъдат разказани истории, които по друг начин не могат да бъдат разказани. Могат да бъдат засегнати теми, въпреки че общата представа е, че комикс е едно повърхностно изкуство. Това съвсем не е така. То така, в някои отношения може да засяга теми, които са толкова сериозни, колкото всеки друг вид литература. И аз се радвам, че това нещо до известна степен се случи. И най-вече са издателите, вече много издатели и издателства се обръщат към комикса, издават комикси, което е все още, разбира се, са много малко, но трябва да отчетем, че в България да се издават комикси е много сложна работа. И то сложно най-вече, защото е много скъпо. И ще е радно се, че наистина можем да гостуваме в Стара Загора. Надявам се, че ще ви хареса изложбата. За мен си е също така едно признание за това, че комикси са в последните години в България все пак започва да намира своето място и ние като библиотека се опитваме по всякакъв начин да го направим достъпен до нашите читатели. Тези издания са доста едни от най-скъпите и затова библиотеките се опитваме пък това да направим, да ги има в нашите фондове, така че повече деца или повече възрастни, зависи от вида на комикса, разбира се, от неговото съдържание, да имат достъп до този тип литература.